Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Вземам думата за коментар по отношение на Закона за тютюна и тютюневите и свързаните с тях изделия по причина, че лично аз бях силно възмутена от предложения пореден законопроект в тая сфера, касаещ търговията с тютюн. От 2016 година до сега, когато директивата действа, тя е 2014, от 2014, това е 13-та промяна на закона относно прилагането на директивата. И всеки път имаме някакви основания да коригираме, променяме приети текстове, които съответно са били в съответствие с европейското законодателство, незнайно защо са довели до увеличаване на административната тежест или до неприлагане с необходимото внимание на текстовете на директивата, които са задължителни, които ние сме ги възприели. Така че 13 пъти сме променяли закона и това е 14-ти път, в който отново водещо е промяна на директива 2014 година. Не съм съгласна с мотивите на вносителите за това, че те първо започват с това, че се намалява административната тежест. Нищо подобно. Административната тежест не се намалява, защото най-малко двете основни промени, които се правят, са свързани с увеличаване на административната тежест. Говорим първо за електронния портал, който изисква информацията за новите изделия и въобще това, което е свързано с реализацията и търговията на тютюневи изделия, да бъде предоставено освен на хартиен носител, също така да бъде и представена в електронен вид, което допълнително изисква едно усилие от тези, които се занимават или които работят на тези пазари. Второ, това, което се казва в мотивите на носителите, че икономическата тежест се намалява, защото се намаляват лицата, които следва да предоставят информация, икономически субекти, които следва да предоставят информация за тютюневите изделия. До сега кръга на лицата, които трябва да го предоставят тази информация, са производителите, вносителите по действащия до сега закон, а също така и лицата, които въвеждат на територията на страната на всяка държава, членка от Европейския съюз, тези изделия. От Европейския съюз говорим страни. Предлага се да отпаднат лицата, които въвеждат на територията на страна от друга членка на Европейския съюз информацията. Да, но за това се отнася само и единствено за цигари и тютюнът за ръчно свиване и електронните цигари. Общата информация, която трябва да предоставя новото изделие, която се изисква да бъде предоставена за като уведомление в Министерство на икономиката. На практика тези лица, свързани вносители от Европейския съюз, остава. Това е някакво противоречие. Или всички отпадат вносители от Европейския съюз, страни членки на Европейския съюз, или избирателно за един вид цигари, цигарни изделия да изискваме те да отпаднат от общият режим, а за други да продължават. Това е някакво недоразумение, според мен, което би следвало се търси и становище на Европейската комисия, защото ако след 2-3 месеца отново променяме закона в тая посока, ми се струва, че вече ще стане прекалено неразбираемо това, което се случва с законопроекти на Министерски съвет. В комисията дискутирахме един друг въпрос, свързан с етикетирането. Има цяла глава етикетиране. Там е описано с приложение какви картинки, какво да пише, къде да са сложени тия картинки и всичко останало. Новото, което се предлага в законопроекта, е, че опаковката, етикетирането трябва да съответства на изискванията на закона. Е, що го пишем този закон, ако ние тия опаковки няма да ги въведем в съответствие с изискванията на закона. Нали? Това не е нещо своеволие, всеки да прави каквото си иска. Точно са определени всички параметри и то много разписани, много така пунктуално. Струва ми се, че това ще бъде поредният опит за прилагане на директивата и начина по който е представен законопроект, отново ще имаме проблеми. И в комисията ни направи впечатление, че цели текстове, които сега съществуват в сега действащия закон, се преписват, но се добавя някаква алинея 5 или 6, която променя, например, изискването за електронен портал да има предоставяне на информация.
на кого е необходимо да се преписва сега действащия закон, при условие, че там имаме една запетая или една буква промяна. Сигурно ние не разбираме за какво става въпрос, но когато смисълът е един и същ, когато няма никаква промяна, ние предлагаме един законопроект, в който първо става много труден за разбиране какво точно, какви са тия промени, които се правят, и от друга страна създава прецеденти в законодателството, че действащи законови норми ние ги преповтаряме в промяна в действащия сега закон. Лично аз, запознавайки се с законопроекта и задавайки въпроси по време на обсъждане в комисията, не останах удовлетворена от това, което ни беше представено, от това, което беше в защита на мотивите, които бяха представени в комисията, и считам, че ако трябва да въвеждаме директивата и имаме забележки, има някаква спешност, да го направим. Но ако няма спешност, добре е да се огледа този законопроект и между първо и второ четене да се направят такива корекции, които съответно да създадат предпоставки тая директива в края на краищата да я приложим и повече да нямаме нужда да се връщаме непрекъснато към нейните основни параметри и да се опитваме да обългаряваме това, което сме направили досега. Благодаря.